Предимствата на префабрицираното модулно строителство са прецизност, качество и оптимално бързи срокове за производство и монтаж на терен, а при типово строителство, респективно и нисък бюджет. Стените, например, на тази сграда са от префабрицирани панели с дървена конструкция и пълнеж от сламена изолация. Стените се изграждат на двата етажа за по 1-2 дни, респективно, което води до намален срок за изпълнение и оптимизиран бюджет. На модулен принцип могат да бъдат изпълнени всички елементи на сградата, и покрива, и подовата конструкция, и интериорните стени, и респективно отново да имаме подобрение в цялостния срок и бюджет. Дори може да кажем, човек може да си построи една къща в рамките на една седмица. Модулното строителство позволява и възможност за направи си сам. Съответно, това може да свали още много разходите за изпълнение на една сграда. Друг плюс на този тип строителство е, че позволява избор на сгради от каталог, респективно серийно типово модулно производство, което допълнително да намалява производствените цени. В същата връзка очаквайте скоро и нашия каталог с жилищни сгради, които са нискобюджетни, но високоенергийни, екологични, но и напълно здравословни.